Какво ден продължава, уважаеми зрители? Стъпваме на политическия терен днес. Първо с доцент Георги Лозанов, който е тук при мен в студиото. Здравейте, доцент Лозанов. А професор Милена Стефанова е на пряката ни линия. Включваме сега и нея. Присъединяваме към нашия разговор. Здравейте, професор Стефанова. Здравейте. Радвам се да ви чуя и видя. Ще си позволя да започна с доцент Лозанов, който е тук при мен в студиото, защото освен, че ще си говорим за последните политически събития, изказвания, изявления и така нататък, сблъсъци, предстоящи избори, днес е 9 септември и през 2019 година, вижте как сме се постарали ние с колегите, обсъждахме един ваш материал, който сте написали, статия в Deutsche Welle, за четирите прочита на 9 септември, един съвсем нов пети, който разказвате вътре в него. Да, 9 септември, кой от всички модели, за които разказвате, понеже нямаме време за тях, се възприема най-много днес? Аз говорих за различните прочити, които се дават от гледна точка на собствения интерес на различни групи на обществото. Заедно с това, 10 ноември има съвсем ясен вече исторически прочит. Това е една от двете зловещи дати в историята на България. Първата, като тя първата не може да бъде сведена до конкретна дата, е падането под османско робство или турско робство, както по различен начин се етикетира в учебниците. А втората е фактически отново загубата на национален суверенитет. След освобождението, когато България най-после е поела демократичен въздух, превърнала се в един момент даже в европейското чудо. След това съветската армия, на щитовете на съветската армия, на червената армия в България се вкарва втория голям тоталитаризъм в Европа, именно този, който се гради на базата на комунизма. И ние се превръщаме отново в тоталитарна държава, което значи държава без човешки права, значи без партии, само една партия, слята с държавата. Значи клептокрация, клептократично управление. Това значи една група, която използва властта, за да се облагодетелства. Тя се нарича тогава номенклатура. И, от това има ли нещо останало днес? Да. За съжаление, след освобождението от турско робство се появява един елит, който постепенно успява да извади България от влиянието на предишния поробител. И в това отношение голяма роля изиграва Съединението. За да може да стане ясно, че България иска да върви по собствен път, а не да бъде в подчинено положение на тогавашните, считайки се за освободители и съседително с голяма роля в освобождението на България, Русия и Руската империя. Но след 1989 година, за съжаление, България не успя да излезе от похлопака на тази клептократична власт. Защо? Която се трансформира. Къде са причините? Ами, причините са вътрешни и външни. Вътрешните причини са свързани с това, че не можа да се появи един нов политически елит, който да изгради демокрацията. Демокрацията само етимологически е свързана с народа повече, а всъщност това е един много труден политически проект, който е по силите на високообразовани и морални политици. България, за съжаление, след първото поколение политически безследници, веднага след 1989 година, много трудно се направи тази селекция и продължава. И общо взето политическата селекция е негативна. Изобщо редно ли е? Извинявайте, че ви питам, но с тези процеси години наред, в които говорим за промяна, за демокрация след 1989 година, изобщо трябва ли да търсим морал в политиците? Има ли такова нещо? Разбира се, първо, че има морал. Второ, каквото и да се случи след 1989 година, днес България е най-добре в цялото си развитие. Като общо взето материални възможности на хората, като човешки права дори, като възможността да празнува Съединението в Гърция и така нататък. Ред характеристики, които преди бяха немислими. Но заедно с това, българската демокрация от всичките бивши соцстрани най-голяма степен е
забавя на своето развитие. Говоря за страните в Европейския съюз, даже се откъснахме от Румъния. Изостанахме. По две причини, те са ясни. Защото Румъния успява много по-добре в борбата с корупцията и защото Румъния при нея няма такова изразено руско влияние. А това е втората причина. Защото имаше голяма надежда след 1989 година, че и бившия Съветски съюз ще тръгне по демократичен път и че ще стане част от свободния свят. Оказва се, че вътре са се запазили много устойчиво силите на старите служби, на КГБ, чиято голяма задача и даже усещане, че са извършили огромен пропуск, е, че са допуснали Съветския съюз да се разпадне. И започнаха там реставрационни процеси, а в тези реставрационни процеси България и влиянието върху България е много важна характеристика. Добре. Така че това е втората причина, поради която ние... Външните. Да, външната причина, поради която ние така кретаме в твоето демократично развитие, макар че се движим по някакъв демократичен път. Безспорно се движим. Да. Нека да бъдем пък в крайна сметка оптимисти бъдем и честни. Реалисти. Но в някакъв вижте, смисъл. Да, за да свърша, за да кажа. Сега в момента има две червени линии, по които се мерят българските политици. Кажете двете червени линии и давам думата на професор така. Стефанова. Едната, да я присъединим към разговор. Която е дистанцирането от заварения през годините управленчески модел, който включва в себе си корупционни практики. А другата е от дистанциране от политическите сили, които проявяват лоялност и възпроизвеждат интересите на Путин. Добре. И въпросът е сега как върви битката. Едните, които се бият срещу модела предишния, са готови на отстъпчивост по отношение на Путин, а тези, които се бият по отношение на Путин, са готови на отстъпчивост по отношение на корупционния модел. И тук спрете, защото искам да влезем в детайли. Ще влезем в детайли, защото ще ми е още по-любопитно да разиграем различните формации в конкретика с наименования по отношение на тези две червени линии, кой на къде се лъкатуши между тях, защото има такива. Има. Професор Стефанова, какво може да допълните вие, като моля да спестиме историческата ретроспекция, защото доцент Лозанов наистина направи по брилянтен начин и да не губим време в това. Да, аз няма да правя историческа ретроспекция. Има само две думи, които описват днешната дата. Това е съветска окупация и те не могат да бъдат по-различно казани. Обаче по отношение на червените линии, които каза доцент Лозанов, борбата с корупцията е вече едно клише, което не се разбира от хората. Защото е кухо клише, кухо определение без съдържание, да. Точно така, защото ние толкова много години не успяхме да създадем наистина тази непримиримост към всичко това, което носим генетично, наследено от себе си още от турското робство, след което тоталитарните режими и необходимостта да се издигнеш в някаква номенклатура, ако искаш да правиш кариера и всичко останало, за което доцент Лозанов ни припомни. Вижте, ние се нуждаем от коренно нов тип прочит на образователната система. Защото няма как да искаме, когато самата образователна система не казва достатъчно ясно истините, ние да във времето от корупционните процеси и корупционните практики. Така че за мен това е основен приоритет. Какво се случва с учебното съдържание, не толкова с промяната на броя на ваканциите в образователната система. Да не влизаме в детайли сега в образователния сектор. Защото... А с съдържанието на учебния процес и с начина, по който децата биват научавани да мислят и да бъдат критични към случващото се около себе си. А второто нещо, което е важно, червената линия по отношение на тази маркационна линия Русия, Путин или не Русия, не Путин, тя ще дойде като следствие. Дистанцията там ще дойде като следствие. Но за съжаление, май ще трябва още години да минат,
Защото ако разчитаме днешните процеси по начин, по който аз бих искала да ги разчитаме, че започват някакви опити за очистване, за изявяване на случващи се неща, за които ние всички знаехме през годините и продължаваме да ги наблюдаваме. Но когато вътре в съответните партии започнат такива процеси, те няма начин да ни изкарат на светло фактите. Добре, след малко продължаваме с вас, професор Стефанов. Връщам се тук към доцент Лозанов по отношение на двете червени линии. Това, което тръгна вече да влиза в детайли професор Стефанова. Корупционни практики от една страна, червени линии, ние и лозунги от политиците, особено в предизборна кампания. Кухи фрази, кухо съдържание, без никаква промяна. И интересите на Путин, или иначе казано избора изток-запад. Дайте да разиграем политическите формации. Да. Кой къде е? Първо да кажа едно нещо. Една дума продължение на професор Стефанова. Когато няма върховенство на правото, действително единственият начин да се разбере истината е да се хванат гуша за гуша. Поне да разберем какво, за какво става въпрос. И те сами, така да се каже, да извършат тази разследваща работа един за друг. Ама ние май наблюдаваме такъв процес в момента. И той действително е катарзис. И периодично се случва. Периодично се случва. В момента сме пак на тази територия. Да. Така че да се види. И там, но се стигна в този процес до там, че този модел на управление, за който говорим, беше осветлен в голяма степен от Ахмед Доган, който написа, че се използва прокуратурата, вътрешното министерство и така нататък за преразпределение на бизнес. Това, всичко това, което, всичко това, което гражданите говориха години наред от трибуните на уличните протести, така. Сега изведнъж, като че ни това е най-естественото нещо. И затова ви питам, и какво от това? Научаваме ги тия неща, обаче какво се от това? От сън. Ами, как се променя? Да, нека да вървим в някаква посока. Защо не вървим в някаква посока? Да вървим, защото това всичкото се използва във вътрешните битки, а не фактически за промяната на модела. А на избирателя ще повлияе ли? А просто за да може да се направят вътрешни промени в употребата на модела, а не в, а не в смяната му. Тази смяна може да дойде само от гражданското общество и от политици, които не просто са си сложили името гражданско в абревиатурата политическа, а които действително могат да представляват на политическо ниво гражданското общество. И всъщност в България въпросът за промяна е тая битка. Да се намери този политически субект, който СЕМ като че ли не става и се е твърде трудно, който да може да представлява гражданското общество. Защото вижте, гражданският вод, ни друг от може би го има два типа вод. Корпоративен и граждански. Корпоративният вод, който в момента определя политическата ситуация в страната, е вод на базата на интерес. Каква власт имам аз интерес да дойде, независимо как тя се упражнява. Докато гражданският вод, той се води от това как се упражнява властта. Какво води ли се от морала, за който говорихме по-рано? Това е и характерно. И морала, макар че морала е твърде тежка и обща категория. Гражданите се водят от това властта да носи демократични качества. Не от това дали ще ми свърши работа, а от това дали ще носи демократични качества. Сега това са доста чисти модели, има и някакви по-смесени зони, но въпросът е да се чуе гласа на гражданите. То обикновено се чува, за съжаление, в България главно през протести и много по-трудно се чува през нормалния политически процес. Но след всичките тези тук сблъсъци и разкрития, аз се надявам следващия вод да бъде много повече граждански, отколкото корпоративен. Професор Стефанова, да продължим и да ви попитам как според вас ще се отразят процесите конкретно в Движението за права и свободи, всичко това, което се извади и от двете страни, на избирателя. Смятате ли, че ще има наистина влияние, така както казва доцент Лозанов? Всичко това, което се случва в ДПС, безспорно ще се отрази на ДПС. Как ще се отрази, ще видим на 27 октомври. А на останалите формации ще се отрази ли изобщо на политическата сцена, като пренареждане на картите? Сега това, което...
Това, което искам да кажа за ДПС е, че всъщност много е възможно този път избирателите на ДПС, една част от тях да не отидат да гласуват. Тоест да имаме намаляла изборна активност сред тази част от нашите избиратели, които са подкрепили до сега движението. А за останалите мисля, че е още повече от ясно, тъй като там имаме и една друга драма в ляво с левите обединения и Корнелия Нинова. И всъщност ние може би ще имаме още по-ниска избирателна активност. Тоест няма да се отрази позитивно на следващите избори от гледна точка на мотивацията на хората да отидат да гласуват, да отхвърлят едно, да гласуват за друго. Ами ДПС е... Точно така. Да. ДПС е много важна политическа точка, така да кажа, в развитието на прехода. И то с спорната роля по отношение на демокрацията. Един път във връзка с защитата на човешките права и това да не се допуснат етнически сблъсъци и религиозни, каквито се появиха, така, в бивша Югославия, което движението има своята роля. И заедно с това използването на това алиби, за да може да се провежда политика, за да може да се икономизира политиката до разпределяне на порции. Което направи това, кое стана причина движението да получи много тежки етикети от време на време. Проклятието на България, да кажа. И затова това, което се случва сега с него, разбира се, той има, както казва и професор Стефанов, прагматични измерения, които едва ли са кой знае колко големи, нещо ще се намали вотите. Но има и голямо символно значение. Може би някакво проклятие над България ще падне. Над демокрацията на България. И тя ще започне най-после да осъзнава националния суверенитет като тъждествен с демократичното развитие на страната. Защото това е нашата голяма формула. Това, което осъзнават строителите на съвременна България след освобождението веднага и пръщат България в чудо. И това, което след 10-то новирийски елит, така и не можа да се случи, защото там веднага влязаха нещо от службите, през тях влязаха силовите групировки, през тях влязаха мутрите и се създаде един параикономико-политически елит, който продължи клептокрацията. Тоест една малка група използва някакви политически, една политическа ситуация, за да може да придобива материални блага. Да, разказахте го и по-рано това да, за клептокрацията. Ама това го разказах тогава. Аз го разказах тогава за тогава. А сега го разказвам за сега същото. Допускате ли, че сте просто голям оптимист в момента? Или напротив, гледате го от експертна гледна точка за това, че е дошъл момента за нещо такова? Аз вярвам в това, че пропагандата, така, колкото и да е мощна и подла, каквато и да я речем, крайна сметка не може да заблуди българин. И знаете ли от кога го вярвам? И защо го вярвам? Затова, че през комунизма хората отиваха в една публична среда от 8 до 5 на работа това. След това сядаха и помежду си говориха, че това, което те самите са правили и което са твърдяли и което твърдат, е пълна глупост. Ние имахме това усещане. Много е хубаво българина и сега да усети, и аз съм сигурен в това, кои се опитват да го баламосват, използвайки... Има говорят пълни глупости. Благодаря ви, доцент Лозанов. Дано, наистина дано, да е така и повече хора да им светнат така лампата и да казват, бе, това са пълни глупости, където ни ги говори този. Евентуално, най-вероятно, заради трупане на някакви политически дивиденти, защото и такива хора имаме. Професор Стефанова, финално изречение от вас и следващия път ви очаквам тук в студиото, защото малко ни е трудна връзката. Да. Да, след една седмица вече ще спада в София. Последното изречение е, че всъщност противопоставянето на Делян Пеевски и Ахмед Доган не е никак полезно,
Защото всъщност ние какво правим? Противопоставяме две еднакви неща в случая. Ама научаваме пък други неща. Въпросът е какво от това, като ги научим? Дали ще има някакво влияние над гражданите като избиратели дори? Да, ще има тези отрудени български мюсюлмани, които подкрепяха движението за права и свободи до сега. Дали им е много хубаво, като гледат в какви палати живеят и с какви милиони разполагат? Аз нямам предвид тези, само между другото българските мюсюлмани, професор Стефанов. Струва ми се, че това е част от, как да кажа, политическата картина, която до момента не е била осветявана, и говоря за двете страни. Двете страни си варят взаимни така обвинения и го артикулират в ефир пред камерите и така нататък. Това не е ли оздравително в крайна сметка? Всичко върви през втората демаркационна линия изток-запад. Нека да не забравяме Ахмед Доган и неговото агентурно минало и съответно много ярко изявение евроатлантизъм на Делян Пеевски. Благодаря ви, професор Стефанова, за това, че се включихте в нашия ефир още веднъж. Доцент Узанов, на вас също благодаря. Поздрави на Милена. Поздрави. Поздрави, Георги. Тук в ефир. Да може да се видим в Софийско. Еми, следващия път ще ви съберем на живо тук да се видите в студиото, да. Надявам се наистина на всички тези процеси, които разисквахме с вас и по отношение на вътрешно-партийния процес в Движението за права и свободи, да има някакъв оздравителен ефект. Има и... Да научим всичко. Няма как да няма. И това да се отрази по някакъв още начин. Още повече битката продължава, да я не е никак спряла, така че тази битка върви чрез разкритие. И няма предизвестен край, между другото. Това е интересно. Ами не, предизвестеният край, в крайна сметка, има така се надявам, че той ще подкопава все повече този модел, за който говорихме и който се наложи тук с клептократски характеристики по време на прехода. Благодаря ви още веднъж. След малко, уважаеми зрители, ще продължим да си говорим за политическите процеси. Много ми хареса така определението на доцент Лозанов за това как абсолютно е възможно и е, може би сега момента, проклятието на демокрацията да падне. Възможно ли е това да се случи и трябва ли неминуемо да имаме мнозинство в следващия парламент, за да падне това проклятие на демокрацията? Какво би могло да бъде това мнозинство? ГЕРБ кани всички, ППДБ казват обаче Борисов да се разграничи от Пеевски и чак тогава ще влезем в нова коалиция. Изобщо много неизвестни има и пред този избор на 27 октомври, който ще направим всички ние. Тепърво продължаваме да го обсъждаме. Останете с нас, новините сега.